Здравейте, аз съм Дариана Дойчинова от 5-ти А клас и днес ще ви представя моят проект на Рамбо Силек. Ще започна първо с биографията му. Детският писател е роден на 26 септември 1886 година в Габрово. Баща му е български опълченец през освободителната война. Рамбо Силек има двама братя и две сестри. Единият му брат Христо Негерцов е професор по педагогика, а другия му брат Николай Негерцов е метеоролог. Най-известната му книга е «Пътиланци», следвана от «Родна стряха» и «Родна реч». Той е от многото писатели, които се приименуват. Истинското му име е Генчо Станчев Негерцов. Моето любимо произведение на Рамбо Силек е 220 хитринки. Сдругали ли се Ешко, Бешко и кума Лиса? Където Ешко ходил, там и Лиса ходила. Където Лиса ходила, там и Ешко ходил. Един ден Лиса казала на Ешко: «Айде, Ешко, да ходим на лозето, да похапне малко грозде». Ешко казал: «Ами подаря Лисо». «Забрави за него, Ешко. Знам цели 220 хитринки, а ти, Ешко, колко знаеш?» «Знам само тринки, но добринки». Тръгнали те двамата и прескочили оградата. Ешко ял от най-низкото, защото бил мъничък, обаче Лиска подскачала и изведнъж трак се хванала в капана. Лиса извикала за помощ Ешко: «Ешко, бързо, кажи ми една от твоите хитринки, защото веднага забравих моите». Падаря придушал, а Ешко извикал: «Лисо, направи се на питомна така и започни да се умилваш около краката на падарят. Така той ще те помисли за питомна и ще те върже. И после ти избягай». Така и направила Лиса. Прибрала се жива и здрава тя и на следващия ден казва отново на Ешко: «Хайде, Ешко, на лозе». «Хайде, Лиско, обаче не забравяй какво се случи вчера». Тръгнали те към лозето, отново прескочили оградата и Ешко е прескочил. Обаче Лиса си се разхождала из цялата градина и изведнъж от невнимание се хванала отново в капана. Развикала се за Ешко: «Ешко, бързо, кажи ми една от твоите хитринки, веднага изкочиха от ума ми моите». Ешко казал: «Бързо, бързо направи се на умряла». Правила се на умряла. След това той я подритнал и я заболял, обаче тя не мърдала. Той я помислил за умрял, хванала я и я хвърлила на дръвника. Отишъл падаря при жена си и казал: «Жено, нося ти кожух». Жената отишла да търси кума Лиса на дръвника, но тя била избягала. «Къде е моя кожух? Къде е?» «На дръвника». «Няма го! Няма ми кожуха». И той така разбрал, че я избягала. На следващия ден кума Лиса отговорила: «Хайде, Ешко, на лозе». «Хайде, Лиско, но не помниш ли какво стана вчера?» «Нищо, нищо, знам цели 220 хитринки». Така Лиса прескочила свободна. Обаче Ешко, понеже е мъничък, не успял толкова добре и паднал в рова. «Лисо, кажи ми една от твоите хитринки». Обаче Лиса се разбягла, защото падаря придушъл. Ешко каза: «Ами свършено е с мен, Лисо. Ела да ме целуниш за с Богом». Така иначе е свършено с мен. И Лиса се навела. Обаче Ешко я штракнал за носа и тя започнала да бяга. Спасили се те така двамата, обаче Ешко казал на Лиса: «Разбрахте ти каква си. Лисо, не мога повече да бъда с теб приятел. Аз ти бях верен другар, обаче ти никога не ми помогна». Това е картинката на Ешко, а това е Лиса, а това е лозето. Благодаря ви за вниманието.